текущата версия на софтуера Estate Assistant са направени три основни промени. Първата е в екрана на адреса на имота. Променени са полетата за град и подрегион, в които вече може да се търси по част от дума. Така, например, ако в полето за град изпишем само буквата В, следва в полето да се покажат данни само за градовете и области, започващи с съответната буква. В списъка с филтрирани данни може да се позиционираме с стрелките от клавиатурата, а с бутон Tab от клавиатурата да направим избор и да преминем към следващото поле. При търсене на точен адрес в Google Maps, след избор данните за описания адрес се прехвърлят в основния екран на имота. Втората промяна е в екран детайли на имота. Табът за характеристики на имота е премахнат и вече може да го откриете в долната част на таб детайли. Характеристиките са групирани по определени признаци, като към всяка група могат да бъдат избрани по няколко критерия. Третата промяна е в главния екран с контакти. В списъка с резултати за контакти вече се показват и бележките към всеки контакт. Добавена е възможност за преглед на асоциираните към даден контакт имоти. С малък бутон плюс пред всеки контакт се показва обвързаността на контакта с различните имоти. Двукратно кликване върху някои от резултатите ще зареди данните за имота при наличие на съответните права за достъп. Контактите на имота е направена козметична промяна, като данните за асоциираните към имота брокери може да намерите в долната част на екрана.